Здравейте, хора, как сте? Добре сме. В днешния клип Today ще познаваме песента Чалга, версия. Ние не слушаме Чалга по принцип. Не, не. Но днес ще слушаме. Така, клипа е 11 минути. Този клип ще е 20 да. Минути. А, тук имаме едно нещо, няма да я споменавам. Дезодорант. Което ще го ставим тук между нас и който се сети за песента го грабва. Който го хване, казва песента. Който не го е хванал, няма да я казва, защото подсказва на другия точки, няма да си пишем такива неща. Важното е да е смешно и да се забавляваме. Разбрахме правилата? Разбрахме ли бе? След като Да, да. Добре. Разбира се. Пускам. Of course. А сега трябваше да казвам името на... Името на песента трябва да кажем, не изпълнителя. Okay. Кога? Почва. Е, да. Пиян! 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 Аз от тези страх точно преди да такова мать да. Пиян! Може да спорваш от това някъде там? Спомени! Ой, ла Майами! Да ме гали! Да ме гали, аз такова Майами на тукна. Мария се чичу го там. Но пой бе. На Майами. Много знаеш. Имала Майами, нали такова? Само мене. Лидия, Галин и Десита. А пак казвам изпълнителя. Пак. Трябва да се стегнем. Ръцете долу. Ръцете долу. Паника. Yes. Малко съм чешила само. Вечерта. На сутринта. Въртележката. Чакай, бе, този да свършили секундите. А, ба, аз го падам. Въртележката. Ама чакай да трябва през секундите. Ама... Ба ти си оказал това нещо. Еми, после има секунди, през които трябва да ги подаваш малко. За които. Добре, хай, давай. Каза ли ти те сутката? Не, това. Не знам. Хора, много ме забавно. Акула! Акула, драката? Не. От мен е по-добра да забравиш всичко наше. Когато се възпиш, отвътре да гориш, но няма да се върна. Аз обаче и поръчки мръсни. Не знам. Я се осъзнай. Я се успокой. Я се осъзнай, я се успокой. Има логика. Много бе. Ръцете долу на коленото. На ръката. А, така ли? Аз не знам. Бръждали. Не знам. Скъпите жени. Не знам. Скъпите жени. Ама и така се появи в припова, някакви така правят. Припова ще слагат всеки, че. Да, някакви така правят, ама не той. Яко ми е! Не, нали? Като не земи, вдига ти чаши всичките хора, що са наши. Трудно е. Какво това песни? Не знам. Оп, оп. Не. А, оп, оп. Мислих, че е тя. Оп, оп, мо, оп, мо. Първо игнорирай го. Не знам. Хора на далече държи, хората на димаш, не съжалам. Галин. Мамиш. Мамиш, мам. Мрето, че не се обърна там зад камерата. Mm.
секс бомба. Бомба. Има шапка на Джофа. Забрай как иска, ти го хапна! Грешка беше. Фак. Ноя. Какво направи, бе? Силвър. Силвър не знам коя песенка. Силвър обаче. Руксана. Ням шапа, ама. Боже мой! Това... Боже мой! Това моят мъж е... Тук що казвам, знам, ти не спеш. Боже мой, и любов се бъдеше е... Изглеждам като на бит. Кефа ли ти падна? Ох, не знам имената на песните, но песните ги знам. Да, да. Да. Така ли ще си бил? Стоп, чакай, ще реклама правим. Без реклами. Кво е тая? С тая, знам я. Кво си тук? Кво си тук? С тая? Познай. Скали. На оня... Раз, два, три! Кота хаза ти! Как си? Добре ли си? И добре съм. Yes. Пара трудно е. Сега почва тяка чаги, където не ги знаем. Ще ни е пара. Не знам ли. Уиски цигари, дай ми да ходим до Майами. Хоп, та. Хора, тия чалги почваха да ми ги знам. Тели Александрова. Айде си пойми да пия. Айде си пойми. Май, трябваше да правим добър си текста. За това беше трябва да го махнеш. Няма. Ти не закриеш ли текста? Няма. Няма да го обработвам. А... Малката! Малката! Познаме се на малката! Малката си казваш. Ти отдал, аз отдал. Бомба! Не разрубав. Фики. Да, ще ги знам тия песни. Десет, ще изплувам. Добре. Няма какво известна песен на пуска. Нещо време и ръсти. Няма с ръка пък ръсти. Преслава. Живи. Целуни ме. Песента се казва Силонина. Тега се казва Силонина. Изтръгняваш ли какво бе? Знам я. Трагедия. Болка моя. А! Болка моя! Прощи ме просто така. Тега се сети кай се казва, че го показва. Не, точно до секундата. Ама тя и пееше това. Отделя. Пиле мое, пиле мое, пиленца, как сте пиленца, много ви обичам пиленца. Пиле го зай. Изтрезнях по тях. Няма как. Хора, става трудно, защото не ги знаем. Е, тя е една мама, не знам ли, как се казва? Всекът е, че е Лидия, ама... Изгалин! С тебе бях отвътре. С тебе бях отвътре.
Емануел. Сърце! Не, Емануела! Направи така! Да. Пазанка, а помисли капазанка, ръцете горе, горе, шампион. Знае тя, знае тя. О, хора, ако не дадете лайк, тук вече не знам. Кой ще стане? Дадете лайк, тук се разплачат. Бомба, бомбон, бомба, нещо двете. Походим. Бомба, куща. Бомба. Това е Данна. Познаваш ли? Казва се Данна. Не, приятно е. Много яко има. Тръгвай си! Да, това е. Тръгвай си, не съм момче за теб. Не кармазера ти любовта. Любовта за теб е любов, казах аз. Вече оставам без глас, хора. Да, не съм по-особо, поне ли хем да спим по тема. Какво е? Няма да стане, нали? А хора остават една минута. Остават една минута, остава една минута. Нещо не фокусирва. Съмнихме се. Айде, фокусирай. Ой, е. А тъй, те май беше по-добра. Хвала ти по. Последните да ми... Ангели се! А, не. Какви ангели? Какви ангели? Еми, тега се пеше нещо по сънта. Ангели. Ангели се. Какво беше? Имаше по сънта, сетам се. Намери го и ни звани. Ама и няма. А, то ти беше края. Аз си казах, ти реши да оправиш светлината на края. Хора, точно оправихме светлината на края. Но виж колко яко се виждаме с вами. Мамо! Пихна! На здравето, кава! Мерси, мерси! Хора, благодаря ви, че гледахте този клип. Надявам се да сте се забавлявали, да ви е било смешно. Ако е така, дайте едно палче нагоре. Абонирайте се за моя канал. Виж колко ми е поп! Чакай! Каша магията! Едно палче нагоре! Чакай, но палче нагоре, дайте. Абонирайте се за моя канал, ще оставя долу в описанието линкове за нейния канал, за нейната песен. Песен, че ти когато... Имаш песен. Но тази песен не е кой знае какво. Скоро очаквайте нещо. Много по-яко. Линкове към това видео, което гледахме долу в описанието. На Маро социалните мрежи, нашите социални мрежи са долу. На Маро за какво? Ми, защото те присъства тук, ще са долу в описанието. Да, от съжаление, че тук ме провали клипа, само киха и говори. Аз тази ръка не си кихна в нея. И така, хора, чао до следващия клип, който ще е много скоро. С това.